Открива се център на Бургас в Дясно. Аз съм като пица! По-късно ще кацнем на едва и казиното. Да. А то е близо, аз мисля, да, че трябва да му обяснявам. На практика от него сега като проблем се вижда част от главната улица на Бургас. Малко добим, точно така направо ще надясно ще видим.